Никога не е късно за ново начало. В тази сентенция силно вярва Радостина, която 2 пъти вече се възползва от схемите, предлагани от Оперативна програма Развитие на човешките ресурси на Министерството на труда и социалната политика. След 15 години работа във военната промишленост, тя прибира инженерната си диплома и започва да се занимава с печат и реклама в местен вестник, а по-късно и да преподава. Работа в Казанлък се намира изключително трудно, особено за жена, която преминала някоя възраст. Създаването на центъра стана възможно благодарение на програма Подкрепа на предприемчивите българи. Идеята за него се породи в годините, когато аз бях обучител. Центъра предлага услуги в сферата на информационните и комуникационните технологии под формата на обучение, консултации и семинари. Аз целенасочено участвах в тази програма. Бях чувала, че тя ще стартира. Мислих, че тази мисия е невъзможна, но факта, че аз от години съм участник до някаква степен в такива програми като обучител и така се реших. Радостина среща и подкрепата от служителите, които обслужват тези програми. Разбрах, че не е толкова трудно, в смисъл, че си има достатъчно документация, която се нарича насоки за кандидатстване и в нея подробно всичко е дадено за съответната програма. Как може да се кандидатства, кой може да кандидатства, какви са критериите за допустимост, по какъв начин се оценяват съответните програми. Първи успех насърчава Радостина и тя решава да опита отново, този път търсейки нужния служител. Търсих млад човек, за да развие една част от моята дейност, свързана с компютърен и с уеб дизайн. След стартиране на програмата Младежка заетост, аз кандидатствах, успях да се свържа с Паулина и програмата при мен проработи. Срещата на Радостина и Паулина е в бюрото по труда в Казанлък. След като много пъти младото момиче е изкачвало стълбите с надеждата, че ще намери желаната си първа работа, се оказва, че Радостина търси точно такъв специалист. Завърших Националната художествена академия, специалност индустриален дизайн. Преди този стаж не бях работила, бях отдадена единствено и само на обучението си. Мисля, че за младите е най-трудно да намерят своята първа работа. Аз исках много да работя по специалността си и тогава се сблъсках с проблемите на младежката безработица. Кандидатствах в много фирми, но без успех. Липсваха ми опит и стаж. Тогава разбрах и за стартирането на програмите в Агенцията по заетостта за младежи до 29 години и се регистрирах. Първите 6 месеца, финансирани от програмата, са важен период и за двете страни. Време, в което да осъзнаят дали ще продължат заедно. Първите ми задачи бяха свързани с дизайна, точно рекламата на фирмата, логата, визитки. Едно знание истинско, когато бъде приложено в действителност. Тя се включи много активно и много инициативна и в офис дейностите и се превърна в един много желан и служител, без който даже аз не мога да се представя, че мога вече да се справя. Агитирам моите приятели да кандидатстват в бюрото по труда, защото наистина дава възможност. И това е един много добър старт. За мен беше много добър старт.